Втория юбилейна изложба. Първата беше в Министерство на културата с по голямо форматни неща. А сега в момента нещата са по-камерни заради самата галерия. Като връзка с предишната изложба е тази синя работа. Но не обичам да разказвам за нещата си, защото се определям като интуитивен автор. И нека публиката сама да ги прочете. Обръщането към тракийската керамика е едно търсене на корена. Това, което бях във Флоренция, като гледах тази грандиозна основа, бих казал, защото там расте всичко. В смисъл всичкото. Хуманизацията, съвременното общество, съвременните ценности са оттам. И се задавах въпроса, нали, от една страна, ние можем ли да бъдем конкуренция на тази основа? В никакъв случай в този път. И правим грешка, когато се опитваме да ги догонваме, като ги имитираме. Ние това правим, ние ги имитираме. Съответно, това е несериозно да имитираш нещо, което в никакъв случай няма да можеш да го достигнеш. И затова си задавах въпроса, какво расте в крайна сметка тук от нас? Ето, това е едно. Това е моя корен. Моя корен не е да имитирам Запада, макар че аз ценя правата на човека като висша ценност цивилизационна, но корена е друг. И относно по-конкретно за тракийската керамика, този черен цвят или тази сива тракийска керамика. Цялата техника или всъщност технологията на изграждането на моите творби е тази. Само че вече тук смея да твърдя, че аз развивам сивата тракийска керамика вече като живопис. Защото нещата за мен са и не живописни плътна. Те са с настроение, те са с състояние, те са нощни. Така, това е. Това е като връзка. Но голямото е, пак казвам, в търсенето на корена. За това, което ти можеш да се закачиш, да си устойчив и да си сериозен. И да гледат на теб сериозно. В двореца Боргезе, това е един дворец, в който е бил Наполеон, точно на центъра на Флоренция, ми беше връчена международната награда Донателло. Тя е кураторска награда. Предложението дойде от Италия. Това е една италианска фондация за изкуство с куратори. Значи Боргезе, аз си ценя тая награда от много страни. Първо, че е в Флоренция, второ, че е Донателло. Но тя е кураторска награда. Тя е на базата на творчество, на творчески постижения. За оригиналност и за стил. Това е. Тая година и по-миналата ми смея да твърдя, че ми е доста, доста силна. Имам няколко международни награди по Нью-Йорк, публикации в много престижни издания и просто куратора се свързи с мен. Но хубавото в цялата работа е, че хората ме почетоха. И то Италия, и то Флоренция. Това, което видях в Ренесанса, виждам една скромност на тамошните майстори. Едно преклонение виждаш към детайла, към красотата, към божественото като съзидание и като творческа дарба. Това го виждам. Микеланджело не се е правил на Микеланджело. Да афишира, да плямпа с размах, пък не знам, не че го няма размаха, но виждам как скромно е седнал и си изчукал и си свършил работата. Се радвам от друга страна, че влизам сред други медии, вече керамиката излиза на съвсем друго ниво. Така че от тая гледна точка има постижение за българската керамика. Смея да твърдя, Господ ти дава дарба, това от една страна, но трябва много труд и постоянство и характер да може да се развие. Големия успех изисква голяма жертва. Няма как да стане. Дори ако тръгнем сега жертвата на Христос, затова е толкова грандиозна, защото тя е голяма жертва. То не става и така да стоиш на легото и да цъкаш на телефона. Просто много бачка. Много бачка. Не смисъл, ако ме оставиш, аз потъвам и изчезвам. Но това е опасно, защото имам семейство, държа на него като ценност и никога не съм твърдял, че изкуството е по-голямо от живота. Даже това е опасно. Те взаимно се оплождат и трябва да вървят заедно. Така че това не може да ми бъде идол, но много работа. Много работа. В смисъл, аз стоя по 12 часа на едно столче и понеже те са с голям мащаб, аз нямам скели, на който да ги гледам като релеф и ги реда долу на земята. Това се едно да береш ягоди в Англия 12 часа, да видим после какво става. Като се прибереш, за мен човека е търсещ и бягащ. Те са като така и несимволични разпятия. Някои казват, че викат, други се радват, трети казват, че се въртят, така че има различна интерпретация, но лично така гледам на човека.
Той е свързан в космоса. Той е хем е мярка за нещата, но хем не е мярка за нещата. Защото човека няма как да бъде мярка за нещата и оттам тръгва проблема. Макар че ако се тръгнем, ако се върнем на Ренесанса, това е постижение, че вече човека, нали, е център. Но въпреки че е център, той не може да бъде мярка и той е мярка, но и не е мярка и трябва да се знае мястото. Така че те плуват, те летят, те са и малки, но са и големи. Каква е в общи линии за човека? Много се радвам на изложбата на Иван Кънчев. За мен то е едно явление в съвременното българско изкуство и много силен концептуален творец в вид изкуство, който обикновено сме свикнали да свързваме с декоративната му функция. Той успява да изведе концептуален смисъл на керамиката и изложбата в галерия Арте е поредното доказателство за силата на това, което той създава. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлив, че имам тази възможност да кажа няколко думи за тази. Тя не е втора, това е втора част на юбилейната изложба на Иван Кънчев. Тук в галерия Арте, където работите на Иван Кънчев, според мен, намериха, поне аз до сега не съм ги виждал толкова добре да стоят никъде другаде. Наистина сякаш не само са направени специално за тук, защото те действително са направени за тук. Те са нови работи, не показвани, може би само тази зад нас е показвана, така че имаме тази възможност да видиме Иван Кънчев в, бих казал, целия му блясък или по-скоро концентрираност, защото минавам така направо към самите работи. Аз не крия, че много ги харесвам и много силно се опитвам да проникна в тяхното въздействие, защо те са толкова енигматични, защо толкова много хора проявяват не само в България интерес към тях, защо и Иван е толкова вглъбен и защо ни представя цяла изложба от тези кръгове, от тези дискове, както аз ги наричам, които за мен изпълняват една особена функция. Това е едно изкуство, което е, бих казал, е небинарно, т.е. то се опитва да синтезира неща между кавалетното и монументалното, между декоративното и изящното, дори бих казал между традиционното и нетрадиционното. Разбира се, те приличат на ритуални календари, на символни кръгове, за мен са даже някакви така вселенски тунели, пространствени. Тази микроструктура, която той моделира вътре с тази червена и черна глина, разбира се, препраща към най-дълбоките традиции. Самото заглавие на тази изложба в памет към тракийската керамика показва това, защото Иван Кънчев е много здраво стъпил тук, в тази земя, в която живеем, в тази територия, с всички нейни духовни енергии и пластове. И същевременно тези кръгове, които той създава, са много актуални, много съвременни. Нещо, което съм коментирал и с други колеги. И важността на Иван Кънчев, не само с тази изложба, а изобщо именно, че той съумява по някакъв начин да преодолее, да премине през едно разделение между декоративните и изящните изкуства, което, бих казал, в България има една така доста сложна и противоречива история и съдба през втората половина, особено на 20 век. Знаем, че той е изследовател не само в полето на пластичните изкуства, но и в полето на изкуствознанието. Той създаде една грандиозна диалогична енциклопедия на българската скулптура. Но аз се връщам към нея, защото той там за първи път, като че ли българското изкуствознание, постави въпрос на българските скулптори, с които той говореше, какво мислят за религията, дали са религиозни, дали вярват в Бог.
Един много директен въпрос, който като че ли така отвори на ново пространство. И говоря по отношение на място на духовното българското изкуство, не толкова като сфера, като претенция, а по-скоро като начин, по който изкуството може да бъде възприемано. И тук се връщам към тази, с това, с което започна, към тази небинарност на неговите творби, а именно, че той задава този въпрос на скулпторите, т.е. на скулпторите, на творците, на тези, които създават. И за мен в тези творби, в тези кръгове, които се опита да трансцедират този голям въпрос, къде е изкуство, какво създава художника днес, по-скоро Иван Кънчев ни казва, че той не създава. Тоест в този смисъл той по-скоро отваря едно пространство, в което ни среща с един вътрешен наблюдател, който присъства винаги във всяко голямо изкуство, и по-скоро ни поставя въпроса за едно вътрешно съзнание, в което ние се срещаме с изкуство. Тоест за Иван Кънчев изкуството е път, пространство, вселена, а не толкова обект, предмет или нещо, което трябва да бъде така, подлежи някакъв култ. Благодаря за вниманието и му желая огромен успех с тази изложба. Благодаря.